Здрасти, продължавам преди малко, защото ми беше спряла камерата и аз не съм поглеждал. Аз снимам от таблета. И така, защото нямам CD карта, ще продължавам. На епизоди, тъкмо на епизоди ще е. Сега да включим задолу. Сега директно да слезнем долу. Ето, сега е отворено. Ето! Тя хора с тия оръжия, деца опитвах първи епизод да го взема. Вижте колко бързо стреля. Хей, Джари! Това оръжие ми е с безкрайни патрони. А това не е. И с 1, 2, 3, там горе се сменят оръжията. Сега ще ви покажа как. Вижте, става неговото. И като си искам моето... Трябва да го убия след това. Като си искам моето, натискам 1. Ето, пак си идва моето. Бавното. Натискам 2. Идва бързото. Видяхте ли, хора?